Здравейте хора! Днес ще ви направя ревю на интермецо на Сали Руни. Това ми беше първата прочетена книга за годината и също така ми е първата прочетена книга на Сали Руни като цяло, тъй като преди 2-3 години се опитах да прочета Нормални хора, не ми се получи, не стигнах дори до половината и просто се отказах, защото не беше моето, но сега реших да дам шанс на интермецо, тъй като, ако трябва да съм честна, книгата просто беше много хайпната в TikTok и не знам, просто реших да й дам шанс, тъй като ми изглеждаше интересна. Сали Руни и реших, че може би това ще е книгата, с която аз ще се запозная с този автор и така беше. Дадох на книгата 6 звезди, това го казах и в предното видео, но не мисля, че някога ще спра да говоря за тази книга, просто защото е толкова добра. Наистина е толкова добра, това ми е вече една от любимите книги и сега ще ви кажа защо. Жанра на интермецо мисля, че просто се води съвременна художествена литература, имаме психология вътре, имаме реализъм. Много е, не знам, честно казвам, не мога да определя какъв точно е жанра, тъй като нямаме сюжет, който се развива. В смисъл, нямаме някаква историка, която да започва в началото, да имаме някаква кулминация и накрая да имаме някаква развръзка. Не. Цялата книга се развива около животите на двама братя, Питър и Айван. Питър е на около 30 години и е успешен адвокат в Дъблин. Той е изключително всестранна личност, чисто от психологическа гледна точка, защото е много рационален, изключително контролиращ човек. Винаги гледа да поправи другите, но не вижда грешките, които той самия прави и не иска да се поправи по абсолютно никакъв начин. Той е изключително емоционално затворен, не умее да говори за чувствата си с другите, но пък в същото време е в връзка с две жени. Няма да казвам нищо повече, защото ще издам от книгата. Не искам да издавам никакви спойлери. Връзките му с двете жени обаче са изключително неравностойни. Хем са напрегнати, в същото време някакси виждаме двете жени, като цяло всички жени, които са в книгата, са отражение на мъжете. С едно вътрешно отражение на мъжете, вътрешните им монолози, това те какво чувстват, какво мислят. Като цяло жените, лично аз просто ги възприех като метафора на мъжете. Имаме Айван, който е доста по-млад от Питър и е шахматист. Ходи на шахматни състезания, изключително интровертен персонаж, емоционално и социално несигурен. Много пъти бива възприеман като странния брат, изключително честен. Неговата връзка с неговата жена бива доста така... Той смята, че няма да бъде възприет от хората, тъй като жената, в която той се влюбва и е през цялото време в романа, е доста по-възрастна от него. И това е нещо, което на него не му пречи, но смята, че няма да бъде добре прието от останалите хора от обществото. Той е изключително телесен и интимен, така ако мога да кажа. Тези неща са изключително важни за него и присъстват в доста голям аспект от живота му. Според мен има 4 сюжетни линии. Първата е скръбта по баща им, тъй като още в началото на книгата се казва, че те са загубили баща си. Двамата брати имат много различен начин на справяне с тази загуба, тъй като Питър гледа по много особен начин на връзката му с баща му. Айван също. И двамата са като че ли неразбрани
и от баща си, и от майка си. И затова може би идва целият проблем всъщност с тях двамата да говорят за това нещо, тъй като в книгата има страшно много дълбоки разговори. И двамата братя говорят с жените си, приятелките им, за много дълбоки теми. Помежду си, самата им връзка помежду си не е много добра и стига се до дълбоки разговори, но по-скоро дълбоките разговори са с приятелките им. И като цяло липсва разговор, открит разговор за смъртта и тяхната скръб към баща им. И може би това е един от проблемите в книгата, тъй като самата скръб остава потисната, недоизказана и лично аз смятам, че това доведе до много от емоционалните проблеми на двамата. Следващата връзка, сюжетна линия, която има, е естествено за братската връзка. Много ми е трудно да говоря за това нещо, защото има страшно много проблеми, чисто емоционални и психологически. Двамата са емоционално дистанцирани един от друг. Айван чувства, че не може да говори с брат си за някакви неща, смята, че е нападнат от него. Питър пък не знае как да говори с него, тъй като Айван е сравнително доста по-малък. Айван е в 20-те си години, докато Питър е почти на около 30-те си. Питър има някакви неизговорени очаквания към Айван и това кара Айван също така да се чувства непотиснат, тъй като той усеща, че има нещо, но някакси просто, те като не говорят за това, то просто си седи в пространството. И до там. Имаме властовата динамика, която отново е Питър иска да властва над Айван, тъй като е по-голям, тъй като има много очаквания за него, тъй като колкото и някакси да има някакво напрежение и да не се харесват особено двамата, Питър подкрепи Айван в шахмата и като цяло в живота и за решенията, не за всички решения, които взима, но специално за приятелката на Айван. Той го подкрепя, тъй като взаимоотношенията с жените на Питър също не са перфектни, не са розови. Също биха били по някакъв начин упрекнати от обществото и може би затова Питър не го критикува толкова много, колкото Айван всъщност си мисли, че го критикува толкова много. Между тях двамата има и любов, бих казала аз. Просто те не знаят как да изразят. И именно това ми хареса изключително много в книгата, тъй като в повечето книги, когато се казва, че героите водят дълбоки разговори, това не се случва. Ами тук се случва. Мисъл, има страшно много разговори по дълбоки теми през цялата книга. Всъщност, това е общо взето сюжета на книгата. Както казах, нямаме някаква историка, която да се разгръща, ами просто гледаме как двамата се опитват да навигират животите си и се опитват да разберат те самите кои са, да разберат те как искат да живеят, да не се съобразяват с общественото мнение и мнението дори и на майка им. Третата сюжетна линия, която според мен присъства изключително силно, е за любовта. И двамата имат огромно желание да бъдат обичани, дори и един от двамата да не го казва. Просто те имат нуждата от тази сигурност, че някой ги обича. Просто се вижда желание за обич и от двамата. Четвъртата сюжетна линия е за самотата и идентичността. И аз мятам, че това е една от сюжетните линии, която се разгръща през почти цялата книга, през почти цялото време. И двамата се опитват да изградят аза си, да разберат кои са всъщност, да разберат кои са като хора, без тяхната роля в живота на другите да ги определя. Какви хора са. И отново тук имаме за
обществото как ги определя, те да се откъснат от това, да излезнат от рамките, просто да бъдат себе си. Абсолютно да бъдат себе си. На мен книгата ми хареса изключително много, защото Сали Руни по такъв начин успя да опише персонажите, че наистина бяха изключително комплексни. И в други книги има комплексни персонажи, но някакси тази книга просто се различава от всички останали точно заради това. Защото тя разбира хората. Тя разбира техните вътрешни монолози. Успява да ги опише толкова добре. Все едно чета своите собствени мисли. Аз по никакъв начин не съм съгласна с 90% от нещата, които двамата братя правят. Техните действия, техните мисли. Но просто някакси така бяха описани, че изключително дълбоко успях да се свържа с тях, именно чрез тези вътрешни монолози, че дори и факта, че нямаме някаква голяма сюжетна линия, която се развива през цялото време, дори не ме дразнеше това нещо. Защото цялата книга реално наистина е просто за това как виждаме то е на глави, реално смисъл, една глава за Айван, една глава за Питър и така се редуват. Просто виждаме двата различни живота и как те се справят и какво се случва. И смятам, че книгата просто затова ми беше толкова интересна и затова я прочетох толкова бързо. Нищо, че е 500 страници. Просто толкова добре бяха написани героите им. Изключително добре обяснени. Персонажите на жените им също бяха доста комплексни, защото те също не са просто странични герои. Те помагат на Питър и на Айван да израснат. Питър и Айван помагат също на жените си да израснат по някакъв начин. И смятам, че просто това прави книгата толкова добра и наистина, според мен, си заслужава. Не е просто поредната супер хайпната книга в TikTok, която всички да ти казват, трябва да я прочетеш, нали, изключително хубаво е, дадох и 5 звезди, аз си дадох 6 звезди. Не знам, просто явно успях да попадна на правилната книга в правилния момент, тъй като тази книга не биха препоръчала на всеки. Това съм убедена в него, защото първо заради липсата на основен главен сюжет, второ заради това, че трябва да успееш да се свържеш с героите. Точно чрез тези вътрешни монолози и ако не успееш да го направиш, може би книгата няма да ти хареса, защото няма да успееш да разбереш какво точно се случва. Тъй като аз бях така в началото, аз не разбирах какво се случва, всеки момент очаквах да стане нещо и реално, нали, това да е за връзката на книгата. Ами нямаше такова нещо, просто четеш за двамата братя. Това е цялото нещо. И въпреки това, смятам, че книгата е изключително добра. Разглеждат се страшно много теми. Имаме темата за скръбта, имаме темата за любовта, имаме темата за интимността, за уязвимостта, за времето, самотата, за властта в отношенията, темата за отново за времето, но по-скоро не като пауза, като застой, ами като прогрес. Тъй като всъщност заглавието интермецо означава малка музикална пиеса или оперна сцена, изпълнявана между действията на основното произведение, понякога дори самостоятелно. Именно точно това имам предвид под времето като прогрес, не като пауза, тъй като и двамата са може би в някакъв тип като застой, обаче този застой в живота, след който всъщност следва голямата промяна, хубавото, новата енергия, нали, всичко ново, този тип застой. Не като не знаеш на къде вървиш, ами по-скоро знаеш пътя, към който искаш,
пътя, по който искаш да вървиш, знаеш на къде искаш да вървиш, но може би все още не си поел достатъчно голямата крачка, за да започнеш да го правиш това нещо. Да започнеш да вървиш натам. И другата основна тема, която е изключително важна, неспособността да комуникираме помежду си. И мисля, че това всъщност беше една от големите причини книгата да ми хареса толкова много, защото това ми е доста тема, на която обичам да говоря, тема, на която страшно много размишлявам. Това беше моето ревю за Интермецо на Сали Руни. Надявам се да ви е било интересно за гледане. Ако съм ви убедила да прочетете книгата или вече сте я прочели, моля да ми напишете долу в коментарите какво мислите. Пожелавам ви приятно четене и приятна седмица!